прави, индуцира производството на собствен колаген. Света няма да видите друг продукт, който да ви ускори, образно казано, на по-бързи обороти, да ви кара клетките фибробласти да работят по-ускорено. Затова този продукт е много мощно антистарещо средство. Наистина, а не някакво менте шарлатанско, каквото виждаме навсякъде вече. Реклами, повестници, по това анти-ейджинг ефект. Това се злоупотребява с това понятие. Какво прави козметиката? Какво разбирате вие, например, като чуете анти-ейджинг ефект? Какво е антистареещото в една класическа козметика? Изключвам тая. Какво може да ви помогне? Ако ще да е 5000 лева тази козметика или 5000 евро, долара и така нататък, или да бъде 10 лева, примерно. Няколко неща правят всички козметични фирми и дотам свършват. Аз сега ще ви ги кажа кои са. Да не мислите, че има чудеса. Хидратират кожата. Това го правят успешно. Имат ултравиолетов филтър за ултравиолетовата радиация. Sun Protection Factor, като почва от 15 нагоре до 50+, нали така? Това сте го виждали. Това също правят. Имат ексфолиативно действие. Премахват мъртвите епидермални клетки, излющват ги, пилинг, лек пилинг правят. И другото, което е, могат да имат там допълнителни някои пигментни такива, да променят пигментацията на кожата, да избелват или съответно да правят по-тъмен нюанс, да дават близко до меланина и да имат молекули преносители, да вкарват определени субстанции вътре в кожата, витамини, хормони и други неща. Това прави световната козметика и дотам спира, но тя не може да коригира липсата на най-важния белтък в човешкия организъм – колаген. Ако ми кажете някоя друга фирма, аз съм правил много справки в света, няма такова нещо. Вие фактически и лазер епилациите, плюс 3D лазера, който ви маха повърхностния епидермален слой за кратко време, виждате бързи ефект, но колагена ви го няма вътре. Има само излющен епидермален. Значи кожата, нали, има 3 слоя: епидермис, дерма и хиподерма. Епидермиса са клетките, дермата е втория слой. Колагена участва в дермата. Колагенови еластични влакна, те се намират там. Третия слой е подкожна масна тъкан вече. Лазера какво ще ви направи? Ще си дадете паричките за скъпа процедура, да, ще изглеждате много добре известно време, но след това пак трябва да отидете, но колагена ви намалява със всеки измина ден, вие него не го коригирате, няма как да го коригирате. Отивате да ви сложат някой филър или някой ботокс, който парализира определени лицеви групи тук на мускулите и оттам изглеждате по-добре, но това е също изкуствена манипулация, която даже може да има странични ефекти, ако не се направи от добър специалист качествено. Защото може да парализира и друга група мускулна по лицето, не само на долните мускули, която отпуска. Така че мисля, че ме разбрахте защо е толкова важен колагена. И то точно този, аз не говоря за други. Другите не ги признавам за колагени. И не само аз, тя и биотехнологията си е казала думата. И какво са направили сега учените? По-късно, след като са разработили за локална употреба трансдермалния гел, синтезират капсули. Колвит. Академик Батечко, той е украинец, той ги е създал тези капсули на база, първо се е пил гела. Обаче гела, гела всеки може да го пие, то няма нищо лошо в това. Даже излиза от икономична гледна точка по-евтино. Но гела дава по-ниска бионаличност. Значи, когато взимате било лекарство, било хранителна добавка през устата, не е важно само какво съдържа като количество това, което взимате и като концентрация, ми е важно в каква степен клетките го усвояват. Значи, това е най-важното. И ще ви дам пример. Ако това нещо се вкарва в тъканите само 98-99, почти 100%. Само за 3 минути. Тая капсула се разтваря, това е въпрос на биотехнологията, влиза веднага през стомашно-черния тракт и достига до всички клетки, пак казвам, без организма да изразходва енергия. При нормалните процеси, ако пиеш едно лекарство, независимо какво е, за да може да се разгради този медикамент от черния дроб или от бъбреците и да се изхвърли след това, е необходимо да се отделя енергия. Това са хиляди биохимични реакции, които стават за части от секундата. Метилиране, там премахват се метилови групи, примерно хидроксилиране и така нататък. Да не влизам в подробности. Тук няма такова нещо. Пиете го и след 3 минутки това е влязло в тъканите. Трябва да се пие вечер колагена, защото нощем се синтезира в човешкия организъм, за да помагаме на биологичния ритъм. Тоест към 22 часа е най-добре да се взима, примерно казано. Сега, заедно с колагена трябва да се взима и витамин С. Не случайно този витамин С е тук. Миналата година го пуснаха поляците този витамин С и ще ви кажа каква е разликата между него и това, който се продава в кварталната аптека.
който струва 2 лева. Дръженце. Някой ще каже, фанаме грипа, пих от 100 мг дръженце, личният лекар ми ги изписа. Това, което е в аптеката, е чиста аскорбинова киселина. Нали, това е химичната формула на витамин С, но в живите организми витамин С не е само аскорбинова киселина. Освен това, тя е дясно въртящ изомер, докато в природата е ляво въртящ. Изомерите са една